Doctor Bobby. Oh, милички ми той. Жанче. Мамо, татко, къде е? Жанче. Ей, сладури! Спрете, спрете, спрете! Спрете веднага, няма да бийте, брат си. Нали? Тате. Е, сине, как си, бе? Добре, тате, ти как си? Е, добре съм. Тате! Ей, бе! Това е брат ви Боби, нали помните? Да. Няма да го биете. Well, this is my father. This is Michael. Hey, I'm Michael. Hi. Pleasure meeting you. This is Aaron. Ah, you're American. Aaron. Nice to meet you. And this is Teddy. Жанче, как си да моето момиче? Как си да? Боби, били казал на баща си, че не знае как се възпитават деца. Тате, мама каза да ти кажа, че не знае. Кажи на майка ти, че съм се справил с едни близнаци, ще се оправи с вторите. Да, да, много се е справил с първите, за да видим сега вторите. Ти поне знаеш как мамо, се справя. Мамо, татко каза да ти кажа. Кажи на майка ти, че не знае как се посрещат гости. Заповядайте, мили гости, заповядайте. Welcome, guys.